После 10 или 10 година и ще си ли си променил остато си в на стара она бувара и ще си си променил друг си в мури родо си ортаки и къд ти кажу нечу да ти понавля ти зиди да се роби обма мало да те ротироп сиди там оде си то ти писмо шали он е твой друг стари и сега къд ти кажу Богу си захвали что си еш жив он си захвали али не чеш дубо ти се роби гадно си си себе Osta ti se rovi. Али слушай сад, ортак и ортак, не смеш га друга, мораш му лезе чуваш, а ти си га прода, за кило блан блана, шеќа си прода, прода си само в себе, зашто си урадил бурас, забио си нож у леѓе, ти си сон до сконто, прода си за мало ти пара, за паку цигарета, то че би трути бити, От тебе далек И ща да ти кажа Много си си съебал живот Али данни ти се брои Са роби е излазиш И чека те неко с поля Чека те чека жоля Наебал си га бурас За край